الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес исках, че преди няколко разказвам за последователите и след това Мукаррам господин Мирза Анас Ахмад Сахиб, който почина преди няколко дни, за него ще разказвам, но хората за него много писма написаха и много неща за ме писаха. И затова искам да разказвам нещо за него. Мирза Анас Ахмад Сахиб, който беше най-големия синът на третия халиф. Той е преди няколко дни в Рава почина, беше 81 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е на Муслим Мауд разилла таранхо. Най-големия внук беше и Назад Мубарак Сахиб и Мухаммад Али Хан Сахиб, неговия на техния внук също беше. Затова той беше брат на мен от Вучу. В Кадиян той учи началото и след това той в Рава завърши. От Панджаб университет той завърши магистър и след това той работи в същия коледж. И тук дойде в Инглистан в университет Оксфорд и тук той завърши магистратура и с благословието на Бога в 1955 година той дал своя живот на Бога и 62 година той започна да работи и с много труд той работи в различните отдели с много труд и той работеше, имаше навик да работи с труд и любов. И в философия и в литература той имаше много опит и в традициите на пророка той също учеше много. Затова от своето желание, началното учение на хадис, той от Мирза Хуршид Ахмад Сахиб него учи. В дома той имаше много хубава библиотека, много скъпи книги, той имаше много четеше книги. И ако някой студент идваше при него и даваше много хубава информация на него за хадис, той имаше всичките книги на традициите на пророка и от различните библиотеки и книги той купил тези книги. Неговия живот, когато той дал на Бога, в 55-та година, когато представи себе си на земята, Муслим Мауд разилла каза за него, каза, че аз на джамата, който казах, че даете своите живот на Бога, аз получих 3 моби. Едно моя внук Мирза Анас Ахмад, който е синът на Мирза Насир Ахмад. Нека Бог даде възможността на него да изпълнява своето желание. Анас Ахмад пише, че аз исках, че учейки да стана адвокат, но сега където вие искате, там ще работя. С благословието на Бога до 56 години в различните отдели на джамата той работи. Най-първо той в Талимул Ислам коледж работи като професор и 80 година наиб Назир Ислам Шад и след това additional Назир Ислам Шад и след това private secretary също беше на третия халиф. Като администратор на Джамия Ахмадия той служи. Назир Талим учението той бе и заместник Назир Диван
работи и така и Техрик Джадид беше вакил от тасниф, така той служеше на джамата и 89-та година март 1989 година той стана вакил Иршад и на 97 година той завърши своята работа, но до края на живота си той служи на джамата Худамул Ахмадия, Ансарулlah, Марказия. На различните места той работил. Брахин Ахмадия и Махмуд Амин той превежда на английски език. Това ние публикувахме. Сурма Чашмария, Азала Хазман и Дур Самин той превеждаше, гледаше превод на английски език. Нашите училища, които държавата възел. И след това Джамаат Насър Фаундейшн прави своите училища. Той беше чейрмен за тези училища. Беше член на Масджид Ифта. Нур Фаундейшн Борд той беше член. Нур Фаундейшн направихме, че традициите книги ние да публикуваме и превод и тълкуване да публикуваме. Муснад Ахмад бин Хамбал урду превод той сега правеше. Когато преселихме от Кадиян, разделението на Индия и Пакистан, Муслим Мауд напише една случка, която е в историята много известна за Муслим Мауд, който е ятвал за това, но разказвам за него също за това ви разказа Муслим Мауд каза, когато дойдохме от Кадиян, аз казах на моето семейство, че вие само ще получат толкова храна, колко другите получават, защото положението не беше, нямаше хубаво. Аз това казах, че нямаме пари, само една плачинка всеки човек ще получи. И на семейството си казах, че една плачинка ще вземете само. Той каза, че един ден моя внук, Анасен плачейки, дойде при мен и каза, че аз съм гладен, една плачинка не е достатъчна за мен. Ако той не става сит от една плачинка, дайте на мен половинка плачинка и половинка плачинка дайте на него. Муслим Мауд така каза, така аз ще ям половин плачинка и той ще яде един и половин плачинка. Когато за гостите ще има една плачинка, тогава ще дам повече плачинки, но колкото за гостите има това условие, че има една плачинка, за това дайте половинка плачинка и след това Бог благослови на джамата и не само в Синд, който земята беше там, имаше много хубави пари и тогава това условие свърши. Неговия зет Мирза Вахид Мусай пише един път, пътувайки Бухара и Самарканд отидох. Мирза Анас Мусай каза, че ти отиваш там. Отивай на гроба на имам Бухари да се молиш от мен и казвай Асаламу алейкум, поздрав от мен. Това беше заради обич към пророка саллалаху алейхи ва саллям, че този човек, който хиляди години преди думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям и сурчките неговите скъпоценни той събира и дава на мен, че ние това има право, че ние да се молим за него и да изпращаме поздравление на него. Доктор Нури Сахиб каза, че аз имах опит за него. Дълго време лекувах на него. Тази работа, която дадохме на него, той с желанието си свършеше своята работа. С много труд той извършваше своята работа. Въпреки че беше слаб и болен, но гледах, че в болницата на лептоп той превеждаше книгите на обещания Масия алейхи салату ва салам. Много дълго време той
пишеше на своята компютър и гледайки книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговите приятели помагаха на него, че той казваше, че аз имам желание тази работа, която халиф е дал на мен, с помощта на Бога да свършвам тази работа. Но Иса пише, че той помнеше всичките неща много хубаво, традициите, и той обичаше на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на обещания Масия алейхиссалату вассалам, на халифе. Неговите случки той разказваше много обич, че хората, които слушаха, тези неща действаха на техните сърца. И когато той разказваше, той плачеше. Той много търпение имаше. Нори Сахиб пише, че когато имаше много трудности, той беше много търпелив. И много трудности той имаше, но беше много търпелив. Той нямаше сила да вдига една чаша чай, но въпреки това той работеше своята работа и с много труд изпълняваше своето задължение и никога не даваше възможността, че някой да казва на нещо на него, но винаги беше доволен на Бога. Нури Сахиб каза, всеки идваше, който при него, той усмихвайки се среща с него. Това беше много хубава морал на него. Преди да идва в Tahir Art Institute, той дойде при мен. Той имаше много болка и той излъчваше на негото лице, усмихвайки каза, че аз мисля, че аз се почина близо, аз ще отивам при моя Бог. И така той казваше, усмихвайки тези думи. И за благодарността Нури Сахиб пише, за преданността и за благодарността той много имаше. Два месеца той каза на мен, както ви служиш на мен и лекуваш на мен, аз не мога да дам пари за това на теб. И разказвайки тези неща, Нури Сахиб той дал книга на третия халиф, където третия халиф пишеше своите сънища. И така и едно сако той дал на мен и с медикал тим, той с много беше любезен. Неговата стая, където имаше библиотека, аз също гледах, Нури Сахиб също пише, че четирите стени бяха пълни с до горе бяха пълни с книгите от опит и от наука и бизнес и всичките книги той имаше, той чел всичките книги. Мир Дауд Ахмад Сахиб мархум тя каза, много стари спомени аз имах, когато той почина и дойдоха в моето сърце и от халифът Масих Салис, че беше сватба на моята дъщеря и отидох да гледам. Преди отидох там в Марки, Байенас седеше там и плачеше. Аз защото той дошъл тук бързо и каза на мен, че днес аз много помня на твоя баща Мир Дауд Ахмад Сахиб и затова идвах тук и се молих за теб. Неговия внук Амир Ахмад Сахиб пише, и в добро и в болка той беше винаги до мен като една баща. Във всяка дом има горе-долу неща, но той така прощаваше, че не е стана нищо. Ако той се чувстваше нещо, че заради свет някой има болка, въпреки това добър свет, той самия искаше прошка следващия ден от него. Мунирудин Сам Сахиб, лично вакил от Снейп пише, че с мен, той е много седна с мен, винаги гледах, че той е много хубав човек и въпреки, че той беше много голям от мен, никога заради възрастта си, нито опита си, той показва, че той е по-голям от мен. Мунирудин Сахиб каза, че от когато работех в Тасниф с него, винаги гледах, че той е много добър човек и много помагаше
когато дадохме работа на него, той с много труд свърши своята работа и винаги казваше, че повече даете работа на мен, че когато съм болен, тогава ще върша повече работа. С халифа имаше много силна връзка и винаги, когато говорих с него, винаги казваше, казвайте моята салам на халифа и изпращайте салам на мен и питаше, че заради моята работа да не се ядосваш. Винаги гледаше, че халифа да не се ядосва. Въпреки че беше болен, Шама Сахиб каза, когато аз дадох работа на него с много обич, много бързо той свършваше своята работа. Книгите на обещания Масия той преведа се много бързо и много с добър начин той свърши тази работа. Брахин Ахмадия след той свърши превод с много добър начин. Когато поправихме превода, нашия тим, който беше комисия, той помагаше на тях също. Винаги, когато дадохме няколко неща в калтата с него, че халиф каза това и за това вие да пишете, тогава той ми даваше съвет с много хубав начин. Той беше един опитен човек, той беше много голям джамаат. Нека Бог да даде такива опитни хора на джамата, един морал и атрибут, който всеки напише, Шамса пише и мисионери писаха, много уважаваше на всичките мисионери. И също напътстваше на тези мисионери за информация. Хафиз Музафар Ахмад Additional Назир Ислам Муками Рава пише, че Мия Сахиб имаше много хубави атрибути и обичаше на Бога и на пророка и на Корана и скромен човек и милосърден човек беше. Това беше неговите атрибути. Гледаше правата на Бога и правата на човек хора и винаги помагаше на бедните и вземайки пари от другите, той помагаше на бедните. Афса пише, той беше един опитен човек и винаги искаше информация повече и за това с много труд той работеше за това. Афса каза, че той самия каза на мен, че за обещания Масия алейхи салату ва салам неговите книги и първият път той всичките книги чел, когато той завърши основното учение, 10-ти клас, тогава той свърши. Това също каза на мен. Той написайки дал това в едно писмо, че първия път всичките книги на обещания Масия алейхи салам свърши, когато бях 15 или 16 годишен. Той беше обичаше на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Афса пише. И така той имаше много информация за илме хадис. Затова той с четейки си книги и знаеше много хубав арабски език. А хадис и арби шуру той също четеше тези тълкувания на хадис след метрик. Сахи Бухари той учи Хаким Хуршид Сахиб, когато беше професор в коледж, преди да отива на коледж, той до Хаким Сахиб, там стоеше с колата си и четейки хадис от Хаким Сахиб, след това той отиваше на работата си. След това каза, че сиясита и 6 книги на хадиси, той чел всичките книги и до края на живота си, като един студент той живел. И много хубави книги той харчейки своите пари, той се събира в своята библиотека, където има много хубави и скъпи книги. Неговата тази библиотека е един пример за другите. Илме хадис толкова той четеше, и другите теми илму раджал, илму усул и усул хадис, всичките книги той имаше и ги чел. И много четеше книги и говореше с другите своите приятели. Преводи на 6 книги на хадис, когато тук аз един нов бордер фаундейшн направих, че те да работят за хадисите, както казах, че да преведете и да тълкувани да пишете.
в тази Хафса пише, Мия Сахиб също беше член и Мия Сахиб, въпреки че той имаше много работа в офиса и самия той Муснад Ахмед бин Хамбал, той най-трудния работа за превод, той взел тази работа и въпреки той имаше другите работи и беше болен, той постоянно работеше за този превод. Една част, която има където хиляди хадис, той преведе тези книги, те хадиси. Това беше един спомен от него. Хафса пише, негова обич към хадиса, така гледахме. През Рамазан, когато той даваше дърс за хадис, с много труд и даваше този дърс, тълкувание на хадис, и който за живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям говореше и събирайки много хубави неща той представяше. В неговия глас беше много хубав глас беше и с много добър начин той тълкуваше традициите на пророка и с много добър начин той представяше своя дърс и проповед. Че човек така мислеше, че няколко време той отиде в началното време на исляма. В годишно събрание Рава, кай до дълго време той произнася се речи. Шамим най-вакил вакфено пише, че той обичаше на халифа. Една случка, който действа на моето сърце, че когато беше избиране на четвъртия халиф, аз бях каид зираджан. Аз бях до мехраб на джамията Мубарак, когато Мирза Тахир Ахмед Сахиб рахматуллах таала той стана халиф. Мирза Тахир Ахмед Сахиб, Мирза Анас Ахмед Сахиб, че въпреки че беше много топло време, той седеше, той правеше сажде на топлата земя. Доктор Анас Ахмед Сахиб беше, че той беше истинският човек, който дал своя живот на Бога. В офиса идваше за превода на книгите, той работеше до края на живота си, той работеше. И след това каза, че тези преводи с много добър начин правеше и много дни той караше да търси и той починяваше с много добър начин. Халид Сахиб Рашин Деск Лондон пише, че неговото същество, когато гледам на него, че неговото същество, че като хадиси мубаракана на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че търсете учението до началото на своя живот, до края на своя живот. Колкото винаги търсеше да има нова информация и традициите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и илме хадис, това беше неговата много хубава тема, която обичаше. Различните езици той учеше. Гостоприемлив беше. Това беше неговият атрибут. 2005 година, когато Рустам Ахмади Вали Сахиб, Садар Джамаат, президент Русия, който е молем в Москва, отиде в Рава да преведа на и аз работих с него да преведаме Корана на руски език и той живееше в гестхаус Тарик Джадид. Когато имаше храна един ден, нямахме няколко неща, които той Рустам Сахиб работеше, свършиха тези неща. Мия не знае тези неща. Той винаги търси на мен и каза, че Рустам Сахиб е нашия гост. Ние трябва да уважаваме него и да помагаме на него. И дал пари от своя джоб и каза, че вземете тези неща, купи тези неща и ако имаш нужда в бъдещето, казва и на мен. И аз казах, че има, дадохме всичките неща и след това винаги той питаше за това нещо. Мохаммад Салих Сахиб, мисионер Барма, каза, една случка като студент от Сри Ланка,
който действа на моето сърце. Един беше студент Мунир Ахмед от Сри Ланка. Той дойде в джамия Рава да учи. И сега той работи в Сри Ланка като мисионер в учението през джамия, университет джамия. Той беше много болен. Един ден стана той много болен. И Мия Сахиб ден нощ идваше при мен и питаше на мен, така както че той е роднина на него. Мирзани Сахиб беше администратор в Джамия Ахмадия. Шамшад Сахиб Мубаллиг Америка пише в митинг с Мубаллигин за проповед. Той много говореше, много четеше на мисионерите. Казваше, че много да четете книги и самия той в офиса си четеше винаги книги. Бухари Шриф много четеше. Винаги мисионери, които идваха при него, той говореше на различни теми с тях. Шахид Муса и Мубаллиг Гана пише, че аз с Мия Сахиб работих 12 години, че Махнама Тарике Дид английски работих с него. Мия Сахиб много учих от него. Обичта към обичтания Масих алейхи салату вассалам и обичта към халифа и подчинение. Това беше пълен със тези неща. С обичтания Масих алейхи салату вассалам, когато говори за него, той плачеше. Преведейки книги, особено Брахин Ахмадия Сурма Чешма Ария и Махмуд Ки Амин, когато преведе на английски език, аз седнах с него за превод и много пъти той викаше на мен в дома си. Нито за гледаше времето и до нощта той работеше в офиса. Въпреки това беше много гостоприемлив за мен. Той каза, че за молитвата Зохр, това беше, че в офиса всичките работници правихме намаз, когато той четеше сунат. И когато той се молеше, с много добър начин той се молеше. В офиса с много обич той работеше. Един път, въпреки че той беше болен, аз отидох в офиса. Той с труд отпуск дава на мен 6 дни, че отива в дома. Въпреки че той беше болен, но идваше в офиса и в дома също работеше. Аяз Махмуд Хан Сахиб, Раби Вакататани в ЮК пише за работата. Много учих от него, че той преведе се книгите на обичтания Масих алейхи салату вассалам до превод, който трудностите и кои имах от него, разказва се от тях и със своя опит също разказваше. Едно нещо, което особено казваше, те преведейки, а не гледате само превод на думата, това гледате тази дума на обещания Масих алейхи салату вассалам, неговото мнение да не, ако няколко думата не е преводена, че някоя друга дума трябва да има, който разказва темата, която е писана. Въпреки беше болен, той работеше. В който беше, той каза на мен, че заради болестта не работя и не мога да толкова работя, колкото седя, но 6-7 часове седейки аз работя. Аз гледах 12, 13, 15 часа той работеше. И аз пише, че когато отидохме в Рава, Мия Сахиб и той учи на нас. Тогава той казваше и след това, когато говорих с него, казваше, че да четете литература и да четете всичките книги, а не само религиозни книги да четете и литературата и романи да четете и така езика ще стане по-хубава и ще имаш повече информация. Каза на мен, за теб много важно, защото ти превеждаш. Каза, че един път аз една трудна дума питах превод на английски, че какъв превод ще стане на английски.
Мия Сахиб мислеше, две думи каза, аз казах на Мия Сахиб, Чойзуфулlah Хан Сахиб. И така той прави превод на, така той много се радва, че той е много хубаво. Това е правилно превод. И Чой Сахиб с много яйни каза, че той беше много учен човек, използва и тази дума. И аз Сахиб каза, че винаги гледах, че Мия Сахиб от знанието си и информацията си пред халифа казваше, че той е нищожен. Преди, че ако имаше той някакво, и когато казах на него, че халиф каза за мен, за така каза, винаги казва, той е добре. Аз не правилен бях, каквото Хазур каза, то е правилно. И така отново и отново дал урок на мен, че преди халиф другите неща са нищожни, този и мнение е добре, който халиф каза на мен, и то е задължително, че ние да подчиняваме мнението на халиф. Шейх Рашид Сахиб, карко на 16 години работих с Мия Сахиб. Винаги много неща учих от него, като един приятел той беше до мен. Никога не мислех, че аз съм работник на него. Когато чувстваше, че ако нямам родители, винаги той каза, че мисля, че аз съм твой родител. И с всичките работници с много добър начин отнасяше. Ако не моята грешка за малко беше строг с мен, винаги помнеше това и следващия ден казваше, прощавай си на мен. Аз казах, че аз не чувствах това, че вие така казахте на мен. Ако някой беше ядосен, той мълчеше и ние знаехме, че Мия Сахиб е ядосен сега, но след малко за другата работа той се обайдаше и не оставаше нищо в своето сърце. И винаги халифатул Масих казваше на него, даваше работа на него и с работниците правейки митинг, той правеше работа и най-трудна работа, която той вземеше. Въпреки че болен, в дома той работеше. В офиса, когато имаше трудности, викаше на работници в дома и там правеше офиса. Нямаше време за отпуск. Лежейки на той работеше, много пъти на сикъл той дойде с мен. Колело той дойде с мен. Един друг работник каза, много работех с Мия Сахиб, той обичаше на халифа, винаги фекс написахме, той каза на мен, той винаги плачеше. Ако дадохме някаква работа тук, винаги свършеше своята работа. Ако беше болен, винаги притесняваше. Той каза, Маджид Сахиб каза, че аз бях болен от бабра си, операция имаше в Фазли Умар хоспитал. Моя баща каза, докато не свърши операция, Мотрам Мия Сахиб навън от операцията се молеше за мен. Мухаммадин Бати Сахиб, работник на Ишаат, каза, с 95-та година до смъртта му работих с него. Мия Сахиб с работници се с много уважение и той отнасяше. Ако викаше за някаква работа, казваше, седей и така говореше. Ако той се ядосва с някой работник, след това много бързо, с много добър начин отнасяше и някога той искаше прошка от нас. Един път Мия Сахиб за някаква работа каза, аз отказах на Мия Сахиб, че това не върших добро, но той прощава на мен и само толкова каза, че не трябваше така да отговаряш.
И когато бях болен, не отидох на време на офиса. Откъсно там пишаха, че аз съм не дойдох на време. Когато има няколко пъти така пишат, то един отпуск, то казват, той каза на Кирала, че той е болен, затова да не правите този крос. Мия Сахиб за бедните ученици и на бедните и на бедните жени той помагаше, даваше пари на студентите и да пишеше за тези хора, които нямаха работа. Есанулла Сахиб Мураби Сисла, мисионер Гана, пише, че 9 години работих в Калтишат под него. Много обичаше на халифа. С много добър начин той сложише този обич на халифа в сърцата на работниците. Един път седнах до него и каза, че пиша фекс на Зур. И така той пише фекс. Пишейки халифатул Масих Хамаз Идулlah Тара, той гледаше на тези думи и с плачейки той говореше с другите неща за халифа. На работниците той много помагаше. Той никой не стоеше пред него, въпреки той беше болен. Той винаги смехваше. Ако задосва се един ден, 2 дни той искаше прошка от него. Толкова, че ние се самувахме, че това не се досваше. С малко висок глас той говореше, нито строг дума, нито не посуваше. Ако в офисе беше някой труд, той не харесваше тези неща. Мухаммад Алла Сахиб е учител за хадис, мутахассисин джамия, че когато прави тахасус 1 година от Мирза Анис Ахмад Сахиб, аз и Сайед Фахад Сахиб, мисионер, учихме хадис от него. С другите работи, че въпреки той беше болен, той опитваше, че няма ден, когато аз да не уча. Един път бях много болен, не отидох в офиса и да ни учи, той вика на нас в дома си. Аз въвес Мураби Сисла в Калтишат пише. Преди няколко месеца отидох в Калтишат. Тези месец бяха съпомени за мен. Винаги беше много Мия Сахиб добър с мен. И 55 години той беше по-голям от мен, но така чувствах с него, че няма разлика между нас. Много добър начин говореше. Малко вече също казваше. Тя каза, че Муснад Ахмад бин Хамбал преведах с него. Въпреки че той беше болен, той работеше за превода и той много трудолюбив беше. Джамия Ахмадия Рава, студент Мухаммад Кашиф пише, че за макала си Хулафа Ахмадия Private Secretary беше. От няколко месеца отидох при него много пъти. Алхамдулилlah, с много добър начин, с обич той дал време на мен. Въпреки че беше болен, с много дълги интервю той дал. Един път плачейки той каза, че опита на човека е нищожен. Това е урок от моя целия живот. Каквото има, то само благословите на Бога и това е свързан с халифа. От Рава Асаф Ахмед Зафар каза, преди няколко дни да почине, той отиде в Тайр Харт. Отидох при него, въпреки че беше много болен и имаше маск на лицето си за оксиген. Аз казах, че сложейки маск, той започна да говори с мен. Аз казах, че Мия Сахиб, нека Бог ще благослови на вас. Това той каза, че ако Бог вика на мен, то е също благослови на Бога. Аз слушайки тези думи бях много чуден, че въпреки това, че той поваваше на Бога и не се страхува от смъртта. С халифа
които различните хора написаха отношение с халифа, това е истина. Повече силно отношението имаше с халифа. От всяко дело и от всеки пример той показва това отношение с халифа. Когато четвъртия халиф Амир Муками Назри Алла прави на мен, тогава също заради подчинението на халифа той съвършено подчиняваше на Амира и гледаше. Аз бях 13-14 години, по-малък бях от него. Той подчиняваше съвършено на мен по това време. И винаги с много преданност с халифа, когато станах, той беше свързан с мен и подчиняваше на мен. Нека Бог да прощава на него, да бъде милосърден с него и тези благослови, както той показва, нека Бог да благослови на него, както той желаеше, неговите любими да станат с него и неговите деца да винаги да бъдат свързани с халифа. Мирза Гулам Амсаб, когато почина, той гледа сън, че аз разказах. Той пише, че през нощта, когато Мия Сахиб почина, преди 2 дни, аз гледах съня, че Бай Хуршид и Мия Ахмад при Бога отидоха и те се срещнаха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и с обещания Масих алейхи салам. Това имах желание, че нека да стане Бог, че аз също да имам среща така. И така казах, че о мой Бог, че викай на мен при себе си. Тогава Бог каза, че ела пред и така Бог приближава на мен. Нека Бог каза, че той ще прощава на него, нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите потомства да станат добри и праведни хора. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.